Здравейте, ще разговаряме с най-успешния български алпинист към днешна дата, Боян Петров. Здравейте, господин Петров. Да ви поздравим първо за двата големи успех, които постигнахте тази година в алпинизма. Двете изкачвания, първо на Гашер Брум 2 и след това на Далагири, 2 8-хилядника, с които направихте вече 10 000 8-хилядника. Много солидно постижение, което без аналог в съвременния български алпинизъм, а изобщо в историята на български алпинизъм. Каква оценка си дадете вие, как виждате нещата от края на 2017 година, на 4 върха преди финала? За мен тази година беше такава чисто експериментална, дали аз след катастрофите през 2016 година ще успея да се върна отново в химализма. Защото тежки травми, както моите, с много счупвания, неясни прогнози в тялото, какво точно става, ти дават една така несигурност. Ти същия ли си, не си ли същият? Особено когато се говори за екстремен алпинизъм, за такъв, който буквално докосваш космоса. И затова аз отивах леко с така плахост, неувереност. Обикновено отивам много силен, надъхан. То път обаче по-така внимателно го направих. И затова не се хвърлих така с както обикновено атакувам. Стремително, рязко и бързо. По-бавно го направих. Гашер Брум 2 ми се отдаде от вторият опит. Далагири и той от вторият опит, но при него вече знаех, че аз мога, че отново съм в играта. И затова 2017-та бях си поставил за цел 3 8-хилядника, отидох на 2 и двата ги изкачих, така че върнах се. Доста успешна година като цяло за българския алпинизъм. Няколко изкачване на 8-хилядници, не само на вас, на доктор Скатов, на още други. Абсолютно. Това така година отдавна не е имала в височини алпинизъм сред българите. Тая година Наско Скатов започна годината с изкачване на Еверест и на Охотце. Аз се продължих с Гашер Брум и Далагири, а по същото време, няколко дена преди мене всъщност моето изкачване на Далагири, Богдан Велев, който живее в Париж, и Иван Томов, който живее в Лондон, изкачиха 8000-ника Манасло. Тоест общо 6 изкачвания на български алпинисти в световните върхове. Да започнем така вече конкретно при вас постиженията. Гашер Брум 2 през лятото, втори опит на този връх. Предния път снимахте до около 7000, на много малко преди финал всъщност. На 40 метра, да. А с вас като срещнахме лятото и разговаряхме за това, вие казахте, че това е било, както и сега казахте, психическата ви бариера. Дали ще успеете да се върнете в тази форма, в която бяхте. Успяхте да гледаш княжевската школа с тубите, както ти ми разказвал, свърши своята работа. След Гашер Брум 2, последва, разбира се, и Далагири, където аз така една лична история, като прочетох, че Карло Сури е испанския алпинист с неговия сериозен екип, се отказал в дневниците, които публикувате, си помислих, че най-вероятно няма да успеете, чисто и просто заради атмосферните условия, но все пак вие успяхте. Поздравления за което. Как беше там? Далагири беше... отивахме в края на мусона, което беше ново за мен. Тоест, когато ходиш в Хималаите, преди да са се изваляли всичките дъждове, през които от мусона валът, това означава всеки ден по 5 часа дъжд, горе сняг съответно. Това е в прехода до Далагири. Без значение, то е в цялата планина, в цялата Хималайска област. Облаците са на 5 ката един над друг. То е силно такова време, което вали сняг и дъжд, после долу си отичат едни огромни реки и потоци. И всъщност ти живееш в една много такава влажна, непрекъснато среда, която не мога да разчиташ, че ще имаш прозорец от 3 дена хубаво време. Ти имаш 5 часа хубаво време. Така че за мен беше много като изпитание. На 15 септември направихме един такъв неуспешен опит. Пробих по един неправилен път за върха. Карлос вървеше буквално след мене с неговата група. Накрая се събрахме и понеже едни облаци, такива целия връх го бяха обзели, ние не знаехме на къде да вървим буквално. Така че решихме, че по-добре се откажем, защото нямахме представа колко сме далече от върха. Тук се появява момента, където по-добре да го качиш се пак, дори да не от първия път. И след което аз останах още 2 седмици в базовия лагер, седейки и чакайки. Това е едно търпение, което всичките височини алпинисти с успехи го имаме, за да можем да изчакаме отварянето на планината. Как минават такива 2 седмици, които просто седиш и чакаш? Всеки ден ставаш буквално. Въпреки че имаш някакви сателитни сводки и прогнози, които ти пристигат, те дават или закъснява, или леко такава неслучваща се обстановка. Така че най-добре да станеш и си го усетиш сам. През това време аз
правих такива леки тренировъчни изкачвания, четох книги, обикалях около базови лагер, събирах си животни, фауна. Аз си намерих какво да си правя, което ме направи така по-аклиматизиран към ситуацията, така че на вторият опит, който качих върха на 29 септември, нямах абсолютно никакъв проблем. Тоест, не го усетих дори като някаква голяма височина. От всичките 8000, които изкачвате, на мен ми правят впечатление две неща, че първо винаги го правите сам, с много лек багаж, който да може да бъде мобилен, не разчитате на базовите лагери, да оставяме палатка на трети, на четвърти, на пети, евентуално ако има. И второто нещо, че винаги тръгвате късно в нощта. Факт е, че наистина ходя с много силно лекотен багаж, даже понякога така прекалено улекотен. Не катера с големи пухени костюми, как 99,9% от алпинистите. Катера само с горнище и долнище. Отгоре съм с пухинка, отдолу съм просто с едни панталони и сега за първи път на тази експедиция обух и пухин панталон. На тебе, като ти е прекалено топло, ставаш и леко бавен, защото ти е отпуснат. След тая квати скоростта, докато когато си по-леко облечен, ти за да се сгрееш, трябва да местиш бързо. И това, този студ, който те гони тебе, те напряга ти да не спираш. Така че аз съм си възпитал в себе си една поносимост такава студова, да кажем, така че на минус 30 да съм все още окей, да не се разтрепервам така неконтролируемо. И винаги тръгваш през нощта, за да можеш да имаш достатъчно време през деня после да бъдеш около обяд на самия връх. Това свързано ли е с така старата формула, ако не бъркаме 100 метра за един час? Ако изобщо има някаква формула? Това се казва височина скорост. Това не е формула, а по-скоро е индивидуалното движение, денивилация на час. По това ти изчисляваш колко ти остава още до върха. Гледаш коя ти е височината, виждаш, че си на 7800, знаеш, че върха има 300 метра, което грубо трябва да означава, да кажем, 4 часа. И ти кажеш, 4 часа, и си смяташ времето на върха, времето за връщане колко ти, казваш, успее или няма да успее в светлата част на деня. Така си правиш сметката дали да рискуваш и да замръкваш или да се откажеш. Вашата книга посочвате, че в бульони и по два дни спане общо взето. Това е долу като се прибереш до базови лагер, но преди да в този штурмовия лагер, който е, ти трябва да прекараш една тежка нощ, която аз дори не можах и да ям тогава. Нещо се случи с организма и помирисах някакво ядене, което отдавна не го бях мирисал и повърнах. Тоест, там се променят всичките сетива, всичките чувства и правиш неща, които по принцип никога не си правил, повърнеш от това, че си помирисал, примерно бульон. В случая нещо такова беше тежка нощ и ти губиш много и тегло и сила. На няколко пъти в вашата автобиографична книга Първите 7 посочвате, че на 8000 метра има халюцинации. И то така при вас даже са по-рядко, ми прави впечатление, в поне от разказите ви, сравнение с това на други алпинисти. Зоната на смъртта. Да, в зоната на смъртта над 8600 особено, недохранването на мозъка с кислород е прекалено изявено и то почва наистина да халюционира. Вече ако си малко по-аклиматизиран, може би няма да халюционираш. Така, например, в 2014 година на Канченджонга, първи ми 8000 над 8600, там халюционира жестоко. В рамките на часове аз там имах звукови халюцинации, фанах се как 40 минути съм разглеждал едни камъчета. Оправих се, т.е. възстанових си все едно захранването на мозъка и продължих. А пък други такива състояния, свързани с височината, е примерно за студа, за чувството, че там нямаш работа. Умити се надолу по-бързо. Нещо, което така малко се пропуска от медиите при разговорите с вас, е, че всъщност вие сте учен по професия и всеки път докарвате в България различни проби, различни камъни, които след това изследваме. Също така, че България е една изключително богата в това отношение страна. Точно така. В всяка една експедиция всъщност аз докарвам една колекция от безгръбначни животни, много снимки на различни видове птици и бозайници, които виждам нагоре по планината. В момента Националния природонатурен музей към БАН имаме най-богатата колекция в целия свят от високопланинска фауна. След завършването на проекта Алпийската му част, планирам издаването на книга така Високопланинска фауна на света, която ще бъде първата с толкова много върхове, толкова много материали, обработка. Сега на тази година
носих и фотокапани. Дори фотокапаните са един нов метод, който ти го оставиш за една седмица капана да работи в района на базовия лагер и виждаш животни на снимка, които не мога да ги видиш. Чувстваш ги, гледаш следите по снега, гледаш тяхни изпражнения, обаче ги няма животните. С фотокапаните си разширих още малко събирането на данните, така че вече се чувствам сигурен какво има и какво няма горе. Бъдещите творчески планове, на пролет планирате да направите си Шампангма и Еверест. Защо обаче пък, първият въпрос, като го прочетох този план, беше защо не Лоце, който е до Еверест, в крайна сметка, и ще сте, доколкото съм чел и ми е известно, се тръгва по Еверест от един базов лагер за Лоце и за Еверест. Един е вляво, друг е в дясно общо взето. Точно така е разположението на върховете, обаче когато ги подхождаш от към Непал, ската страна, т.е. от юг, точно така, да, който е най-комерциалният, най-заселен. Аз ще го направя от северната страна, от към Тибет, т.е. Там е по-така, ако на южния базов лагер има около 1000 човека, на той има някъде около 400, т.е. малко по-малко са. Сега каква ще бъде комбинацията на върхове? Между другото, вчера получих едно писмо така от агента ми в Катманду, който каза, ние тази година, 2018-та, планираме Шишапангма, ама не за пролета, а за есента. Тоест, това е нещо, което ще го нагласа явно в последния момент, кои ще бъдат точно върховете. Със сигурност ще са 2, ако не и 3, 8000-ника. Но как са подредени, всеки ме питат, ама ти нарочно ли така ги направи? Не, това е... Така се получават чисто по причини извън мене. Земетресение, бунтове, терористи и ти някакси, както да си ги планирал, тия причини категорично те отказват. Да ги кажем и за зрителите, всъщност от тази четири върха, Шишампагма, който е най-мъничкия, Чооио, Лоце и разбира се Еверест. В базовите лагери и в книгата си се описвали, и не само вие, разбира се, особено в Пакистан и ако не бъркаме тази част на света, винаги имало военни конфликти, обстрели, включително неведнъж се случва да алпинисти да бъдат жертви на всичките тези военни конфликти. Какъв е риск, когато изобщо човек се опитва да стигне до базовите лагери в тези държави, а конкретно за Хималаите ми се върти, че се пътува около 10 дни, само докато стигнеш в подножието? Не, Хималаите са по-бързият начин, по-бързата страна за подход до върховете и там е относително спокойно. Това зависи все пак, това е политическата обстановка. А Каракорум, който е в границата на Пакистан, всъщност там пътуването до базовия лагер е може 10 дена да трябва, понякога и повече. Не ти се случи нещо. Каракорум Хайвей. По пъти. Каракорум Хайвей е едно от местата, които аз вече 10 пъти съм го преминал. Това е уникална магистрала. 800 км, които ги пътуваш 2 дена по 18 часа. Просто няма такъв път, който да ти се случи някъде другаде по света. Средна скорост, сигурно 20-30 км в час. Пътувате камиони, коли, автобуси, триколки, там всякаква превозна техника. И стигаме вече до следващият град, там си напазаруваме последните, наймането на носачи включително и продължаваме вече нагоре към планината. Така че на някои върхове е по-лесно, на други много по-дълго, на трети новите подходи, ако имаш пари, без хеликоптер мога да кацнеш. Отиваш и кацаш директно базов лагер. Но аз предпочитам да го изхода разстоянието, за да се аклиматизирам. Така че като отида на базов лагер, направо съм готов да тръгна нагоре. Така алпинистите се говори, че много по-лесно е да качиш 28000-ника, или изобщо два много високи върха в кратък период от време, точно заради това, че организмът ти е свикнал. Отколкото, примерно, да отидеш веднъж, самостоятелно изкачване, примерно пролета и след това от това да отидеш есента. Има ли го наистина това или е само легенда? Че всъщност организмът ти привиква много по-лесно, когато си го направил в по-кратки срокове един вид. Точно така е. Когато правиш последователност от 8000-ници, това е най-бързият ти подход да изкачиш един, два или три върха даже. Вече два пъти имам изкачване на 3-8000-ника за под 100 дена. 72 дена и 86. Аз буквално прелетях от връх на връх. Което първият ти е зор да се напънеш и да се аклиматизираш. Втори и третия вече ги усещаш като вече си го играл. Вече го имаш в организма, аклиматизиран, свикнал е. Моето тяло сега реагира много по-бързо на тия промени. Той вече знае как да реагира буквално всичките му процеси, които протичат в него. Като го изкарам след 4 месеца отново в над 5000 метра, той знае как и в рамките на 2 седмици той свиква
и вече не ми е толкова тегаво. Така че този подход с няколко върха на сезон е най-печелившия. 2019-та, реално така цел ли е за приключване на 48 хилядника и колко бяха 30 и колко бяха в крайна сметка, които си ги качили всичките и колко тях бяха без кислород, както вие правите? 39 човека за сега от 19 националности са качили всичките 8 хилядника. Само за сравнение ще ви кажа, че в космоса са излизани над 550 човека. Той си излиза, че по-лесно да влитнеш в космоса, отколкото ги качиш тия върхове. От тия 39 човека, само 19 са ги направили без използване кислородна маска. Аз целта ми е да стана 20-ят или 21-ят човек в света, направил това постижение без кислородна маска. Това наистина ще постави така България в една престижна класация, защото 19 страни само са го правили. Това не е... Те почват да ме забелязват и да питат, а какъв е тоя българин, къде е тая България? И някакси придобиваш едно самочувствие, че ето, вкарваш малката ни държавица в списъка на големите на нациите, които са изкарали алпинисти с постижения. Еверест, в последните години, освен лавината, която падна там, преди това земетресението, като че ли вече стана символ на комерциалния алпинизъм, затова може би както и вие ще го подходите от другата страна, където не е. Имате ли действително желание да скачите на Еверест при всичкото това, което той се превърна, този връх? От една мечта той сякаш вече е нещо, което стига да имаш пари, може да си позволиш да те качат на него. Факт, Еверест е най-комерциалният от всичките върхове, просто защото се казва Еверест. Най-висока точка на земята, на земята и както е казал Алберт Мъмъри, защото е там. Защо искате да го изкачите? Защото съществува. Еверест е върха на Хималайската корона. Без него не мога да кажеш, аз изкачих всичките 8 хилядници. Там ще бъде един тест за мен дали 8800 вече е граница, която е физическата граница на възможностите на безкислородните изкачвания. Така че за мен е предизвикателство. Надявам се да отида достатъчно силен и подготвен, така че да не бъде прекалена трудност, нали, която да ме спъне. Искам да го направя от раз, така ще направя един единствен опит, най-вероятно така го планирам. Но това са обжа работа да се вика. Просто алпинизмът не е нещо като състезанието, да знаеш от тук до тук и приключва всичко. Не, то е много по-продължително и аз ще направя всичко, което зависи от мен, така че да отида там с пълната сила.